Първата дума, която научих 2002 година лятото, когато брат ми се подготвяше да се премести в България, беше благодаря. От тук нататъка, при всяко идване до България лятото и откакто живея тук, научих много повече думи, не само за да мога да се разявам сега пред вас, пред камерата, но така и в ежедневието си да мога да общувам с хората и да мога да работя. Да, разбира се, като започваш да учиш един език на 15 години, хем е достатъчно рано, за да можеш да усвояваш малко езика и да станеш по-добър с него в последствие. Хем е малко късно, за да можеш да говориш езика гладко, без да се спъваш на всяка втора дума. Ето 5 думи, които все още ми дават голям зор в ежедневието си. Здравей, казвам се Климон Болосуков и всяка седмица правя видеа за български народни танци, за фолклор и днес по-специфично за словесен фолклор. Както го споменах в предишното ми видео миналата седмица, днес ще говоря малко за думите, които научих в български язик, но особено за тези, които все още са ми трудни и които много разсмяват моите приятели, когато се опитам да ги кажа правилно, или които все още са ми мътни като произношение или като значение. Пак днес ще гледам тук компютъра, така че няма мравки на пода в салона ми, всичко е точно, много е чист салона, просто гледам какво съм написал. Първата дума, за която се сещам, е маршрутка. Тази дума ми е особено сложна, защото има Р, Ш, Р и просто като произношение е много сложно. Разбрах, че много хора използват по-скоро маршрутка, т.е. второто Р отива на кино и така ми е по-лесно, но така, маршрутка определено ми е много сложна дума. Всъщност не знам изобщо, знам какво означава, разбира се, но не знам откъде идва, защото на френски има думата марш и рут, но марш е да вървя пеша или нещо да работи, а рут си е шосе, път. Така че не знам как е измислена тази дума, но ще се надявам да ми кажеш в коментарите, ако знаеш. Нали коментарите долу. Втората дума, за която се сещам, е един плод. Ябълка, понеже тази дума беше в една песен от Тракийска етнографска област, мисля, че песента се казваше Хей Мари Кълъм Калино и там се появяваше думата, може би веднъж или два пъти в един от куплетите и понеже като беше песен, репетирахме и все не знаех дали трябва да е ябълка или ябълка или ябълка. Все още не съм разбрала как точно да се произнася думата покрай сричката, която е ударена, но така, опитвам се да кажа думата възможно най-бързо, за да размажа малко положението. Така че, ябълка. Третата дума, за която се сещам, е отскоро, това от едно предишно видео, екзотичността. Малко потренирах да не се спъвам на втора-трета сричка и да стане някакво запяване на грешката. Има понякога такива думи, които ги знам от френски език или явно са от латински и когато се опитвам да побългаризирам произношението на думата, понякога се случва добре, понякога не се случва добре, зависи колко съм спал и колко е часа през деня. Четвъртата дума, за която се сещам по-скоро е група от думи, а по-скоро е нещо, което е много сложно с озвучаване на дадени гласни и съгласни. Става въпрос за цвят, цветове. Много ми е трудно, особено като французин, защото имаме склонност ние да озвучаваме всичките съгласни или да не ги озвучаваме. Така че това, че има нещо, което е ц и в, цв, ми е особено сложно. За тази група от думи много се старая да ги кажа бързо, пак да размажа малко положението и продължавам с следващите думи. Следващата дума, която се сещам и по-скоро значението и че думите много си приличат един с друг, става въпрос за света, цвета, цветове, цветята. Тук винаги се старая много внимателно в главата да си подготвям изречението, за да мога да съм сигурен, че ще говорим за международна среда или за нещо красиво по дърветата или по бордюрите.
Последната дума, за която се сещам, по-скоро са две групи от две думи. Това беше покрай едно мое интервю в БНТ, свързано с прически гримове, където много уместно говорих за наситени кадрици и ситни цветове. Това много от моите приятели се разсмяха, когато чуха това нещо. Разбира се, исках да кажа ситни кадрици и наситени цветове, но явно покрай стреса на предаването и това, че все пак не отивам всеки ден в телевизия да говоря, явно хубав адреналин ме удари мозъка и тогава правих един микс от тези 4 думи. Но така, може другия път, като отивате на фризьор, да поискате наситени кадрици, ама много наситени и ситни цветове. Това всъщност не са 5, ама 6 случая с думи, които много ми затрудняват в български език. Има други, които разбира се ще са повод за едно друго видео, така че абонирай се, включи известията, за да разбереш кога ще е следващото видео. Между другото, вече си взех билети за нощ на ансамблите 4 на 29 ноември в зала 1 на НДК. Това е винаги един много хубав концерт, където играят ансамбъл Тракия, ансамбъл Пирин и държавния ансамбъл Филип Кутев. Така че, ако не си взел билети, погледни дали има още, не знам дали има още, защото аз подготвям едно видео ревю, за да ти дам моите впечатления като хореограф и танцор за този концерт. До нови срещи! Чао!